Алиено го започнах преди 10 години, точно тук в родното ми село Слащен. Фабриката ни се намира в съседното село Туховища и се радвам, че успях в родния си край, в община Сатовча, да реализирам този амбициозен проект. Тъй като, както споменах, целта ни е да създадем изцяло нов бранд за електрически хиперкули, които да не бъдат просто сглобявани тук, а да са разработени от български екип и да се произвеждат от български екип. Община Сатовча е нашата първа стъпка. В момента фабриката ни в Туховища е все още в процес на реализация, в процес на строеж и разширяване, като след този първи етап имаме намерение да дублираме такива производствени мощности в други населени места в България. Този прототип, който виждате тук, е нашата шоу кола. Показахме преди една година на първото издание на Алиено Day. През изминалата една година я подобрихме, като целта ни с тази първа кола, с този първи прототип е да се тестваме основните системи по колата, като задвижване, спиране, завиване, шасито, окачването, захранването на колата и всички такива базови системи на колата. На база на всичко, което научихме и подобрихме през последната една година, вече го виждате в този прототип, а на негова основа в момента произвеждаме още 3 предпроизводствени вече прототипи и след тяхното завършване вече ще може да продължим и клиентски коли от този модел, който е Алиено Сентиеро и представлява едноместен болид за писта. Имаме планирани няколко десетки модела, включително и такива, които ще стигнат като Street Legal кола, т.е. коли, които вече ще могат да се движат по обществената пътна мрежа. Но първата стъпка за нас е тази и е много важна, тъй като тази кола е създадена в фабриката ни в Туховища от новата. Всичко, което виждате тук е изработено по колата, е изработено в фабриката ни в Туховища. Тези начални прототипи са с ментално шаси и с композитен екстериор. Вече по-напределните коли, когато се достроим в фабриката, ще бъдат изцяло от композитни материали, като карбон, кевлар. Но въпреки това всичко, което виждате в момента по колата, като шаси, екстериор, интериор, задвижване, захранване, т.е. всички базови системи по колата са произведени в фабриката ни в Туховища, като всичко това е бонус. Т.е. фабриката ни в момента все още се строи. Имаме само мобилни временни халета. Предстои ни да изградиме 15 000 квадрата производствени халета и тогава вече ще може да видите пълния потенциал на Алиено. Просто за да не губим време, докато се достроим фабриката, правим тези първи прототипи. Те са тестови образци, първите ни тестови образци, за да си тестваме всички технологии по колата. Екипа ни, по-голямата част от екипа вече е базирана в Туховища. Стараме се да обучаваме и местни специалисти на местно ниво, да осигуряваме работни места и да се развиваме. Екипа ни за целите на този проект е все още доста малък като персонал, но се развиваме. Нещата се получават. Виждате, в момента едновременно строиме и прототипи и си разширяваме и фабриката. Оптимист съм, че ще ги изведем нещата до край. Малко по-късно ще ви споделя допълнителни технически детайли за този първи подобрен прототип на Алиено Сентиеро. След малко ще го видите в движение. Нашия екип сега ще се приготви и ще завъртим няколко обиколки тук на двора на училището в Слащен. Благодаря ви!